бели мъже, които ще демонстрират воински умения, ще има конни представления, конна стрелба с лук, днес ще може да видим турнир по стрелба с лук, традиционен лук, само не от новите спортни. Има конкурс за българска песен, българска химнова песен, понеже това сме го обявили преди няколко месеца. И накрая ще приключим с един прекрасен лагерен огън, в който всички участници, които са от над 15 държави, и всички отряди със своите ръководители ще направят едно побратимяване, антично тракийско побратимяване, виден ритуал, за да може всяка година да ставаме повече и повече, да се обединяваме и да има повече такъв тип истински събития.